Знам, че ме обичаш. Знам, че ме обичаш и това е най-голямата награда за мен. Тя ме обича! Дами и господа, позволете да ви запозная с анамнезата. Жертва на злополука в пещера. Главата е ампутирана и съхранявана 1 година в лабораторни условия. За пръв път в историята майката на главата предлага присадка. Като беше малка, беше голямо плямпало. Изобщо не млъкваше. Отиваме на консултацията, ти само дрънкаш. Господи, казвам ти, вземи млъкни най-накрая. А една жена, по-възрастна от мене беше, с 2 дечица, ми каза: като порасне голяма щенке, ще й вадите думите от устата. И позна! Донорската болна глава възразява срещу всичко и само противоречи. Настоява майчината глава да се отдели. Донорската глава твърди, че не е искала да й оставя целия и майчин организъм, а само тялото. Нали каза, че ще даде живота си за мен?